Sherman. I said, bang for the words that I heard you. You say. Лъпвам. Чакам до този понеделник и те чуро погаш. Пак ще правя велико шоу, ще видите. Еми, сигурна съм, тя е, не знам, като се появиш, ако те облекат като нея, то си е шоу. И това ще е на кадрива демка и така, така. Скъпи дами, закъсняхте. Защо? Закъсняхте, Крис и ти най-вече. Ако разбереш какво мисля, че си на границата на самоубийство. Един от най-големите диаманти, най-големия син диамант, обрисуван като диамант със светло-син приблясък, с 14.6 карата диамант, беше продаден от Sotheby's в Хонг-Конг за скромната сума от 57.5 милиона долара. На анонимен, естествено, купувач. Няма няколко дена преди малко. Ти беше вещта. Аз, между другото, като викам 57.5, аз ще кажа 57, само да си ги закръгла, но това точка 5, това точка 5 е 500 хиляди. Така че и затова казвам 57.5. Естествено в Южна Африка е открит, естествено в мина и самите от акционната къща казват, че рядко има диамант, който до сега са продали само 5-6 диаманта, които са над 10 карата, а този над 14 карата. Боже мили, Криси, виждаш ли ти тук, докато занимаваш с... Много ме е ято, огромно е. Има един друг син, който беше продаден преди това. Малко по-малко карати, обаче води по цена с около 700 хиляди. За такова нещо си заслужава да направо да изядеш човек. Да. Сега ще ви представя обаче нещо друго, което излезна прясно, чисто ново. Вчера излезне. Едни същества, които ядяха хора в една поредица от филми. Излиза най-новия филм на Jurassic Park. Ох, слава! Jurassic Park, където ще се съберат всички поколения динозавро-търсачи, които бяха във всичките тези филми до сега. Най-важната новина, която трябва да кажа, на 10 юни излиза световната премиера на Jurassic Park. Как му беше? Дайте. Jurassic свят господство. Да, то си пише отдолу. И ще имаме това. Слушайте сега. Стаси, естествено, съвсем скоро ще ни представи малко повече информация за този филм и ще имаме ексклюзивни срещи с много от актьорите, замесени в тази холивудска продукция. А вече имаме яйца от динозавър. Да, правилно, вашите яйца от динозавър и това ще бъде страхотно и впечатляващо кино-събитие, само че малко преди 10 юни, малко преди тази премиера, ние с Стаси ще отидем на едно още по... Криси, да е била много, ще ни е трудно и заради нас е ходила и какво ли не знае. Да, тежко, ще ни е мъчно за вас, ще ви е мъчно, я да не те чувам. Ще плачем всяка вечер. Няма да ви отразим. Може ли аз да си направя малка реклама? Аз искам да кажа, че това предаване има корупция. Има. Със Стаси и Анди ходят в КАН. Има, Криси съгласна. Само да кажа много бързо. Тя ме е прескочила. 7 май 13.15, Дом на киното, свободна прожекция на филма Божоле, номиниран за най-добър късометражен филм на Съюза на филмовите дейци с участието на Дарин Ангелов и прекрасната Диана Димитрова. До вечера после искам тези приказки Велико Търново. 8 часа. Може ли?